Hitler. A ko se laješ? Štel kod nas na pet. Ko svite bez da znaješ. Za ključu dobre i uloči. Kad su slunce ti da si. Bravo, bravo. Всеки път започваме с страхотни песни. Всеки път аз отпускам душата, гласеца, жарък. Всеки път срещам жарък. Погледа на Юли. И ми сепва. Както виждаш, аз дори не гледам. Да, виждам, Криси, виждам. А можеш ли да попееш, Криси? Да. Аз си знам. За да внесеш ред в този нестроен, да знае, този нестроен хора. Криси е по рисуването. Да. Ние сме по пеенето. Смятаме. Добре. Ресор пеене. Юка, кой е най-добрият приятел на човека? Жената. Кучето. Кучето. Да. Кой е най-добрият приятел на кучето? Кукошката. Кукошката, моля, вие искам да видите нещо много странно. Съвременен етюд ала бременските музиканти. Това е куче, което се е качило върху кукошка, която е стъпила върху пън, за да яде. Но по-странното е, че кукошката не мърда, а безропотно чака. Еми, трябва да се наеде. Чака, защото тия другите двама чакат то да свърши да се качат те. Да. Не си има две кучета още. Както се казва, кукошка в нужда се познава. Това се казва и за живота. Точно така. Да. Точно така. Ама тя яка гърбина има тази кукошка. Е, има. Много ти добре е храна. Той спокойно се чувства, да. Хапва си добре. Тук можем да поразсъждаваме за това какво е да има на кого да разчиташ, да стъпиш на мечи и плещи, за да достигнеш върховете. Предлагам да следим на темата. Ти си на крилата на какво? На крилата на какво си? На крилата на какво си стъпила? На крилата на кукошка. Не става. Добре, Криси, дай това. Аз ти казах, че няма да се получи. Сега, колкото и да е лошо времето и колкото и Никол да ни неприятни бяха новините, аз да ти кажа, не ми харесаха тези новини. Но все пак ние си мислим за морето, мислим си за лятото. Аз, за съжаление, вече и в нашото Черно море, от към руската страна, се забелязват тези прословути камари, купчини от мръсотия и от пластмаса. Често говорим по тези въпроси, обаче наистина проблема е много важен. Защото скоро говорихме и по повод деня на океаните, на океаните и на моретата. Да. Количеството от различни бутилки, пликове, индустриални отпадъци, които се хвърлят от човека, хвърлят се от корабите, достигат до моретата и от реки, стават огромни. Всичко това, тези отпадъци попадат в голям част от тях, в организмите на морските обитатели, оттам в нашите организми. И между другото, учени прогнозират, че до 2050 година пластмасата ще бъде значително повече, отколкото рибата. Ужас. В моретите и океаните. И наистина, нека мислим с отговорност за тези неща, тъй като е сериозен проблем. Такива гледки съм свикнал само в Индийския океан да гледам, но ето виж при нас Черно море. Да, и това е Черно море, да. Отвратително е. Да, да. Да, доста по-свързани сме, дори колкото допускаме от една страна. От друга страна, до 30 години теглото на пластмасата ще бъде повече от теглото на рибата в Световния океан. В момента 14 милиарда тона пластмаса се изхвърля в океаните всяка година. Но аз искам да ви покажа добрия пример. Пренасям ви в Австралия, Куинсленд, големия бариерен риф, където отвори първия музей за подводно изкуство. Да. За да го разгледаш, трябва да бъдеш с акваланг или ако си достатъчно трениран, можеш да правиш свободни гмуркания. Изключително впечатляващ, направен от един британски природозащитник. Казва се Джейсън Тейлор. Да, и отвори сега врати, след като вече могат по-свободно да пътуват стига хората. Стига под вода ли е? Под вода е. Всичко под вода. Е изключително впечатляващо. Целта е, разбира се, да се обърне внимание върху проблемите, хората да се замислят за опазването на природата и в частност на океаните. Голямата забележителност е един подводен парник. Скелето, ето виждате го отзад, можеш да се гмурнеш, да го разгледаш, има различни статуи, има парника изглежда като лаборатория. Нали, можеш да видиш микроскопи и други уреди. Изключително впечатляващо е, така че ето... Еми, впечатляващо е, за мен е дискриминационно. Аз как ще отида до там? Абсолютно. Не мога, аз това не мога да го разгледам. Има малки подводнички, пъхате в тях и... Ако си капитан, Немо, нямаш проблем. Добре, това е впечатляващо. Вече дори в музеите за подводно изкуство откриваме дискриминация. Еми, какво да правим? Ето, аз искам да го разгледам, а не мога. Аз съм голям фен на този Джейсън Тейлор. Той е британски екоскулптор и през 2017 мисля, че имаше някъде
навсякъде и за Европа беше направил подводен музей, за който за някои от статуите имаше и хора, които са му, са му позирали. Изобщо... Под водата са позирали? Ами не, съмнявам се, че, че под водата точно са му позирали, но за да, за да направят за статуите изобщо всичките различни. Има, има много различни инсталации и наистина препоръчвам на хората, на които им е интересно да напишат в Google неговото име, ще намерят фантастични неща. Да, чудесно. Оставаме в Австралия, където искам да ви покажа един остров, сниман с дрон отгоре. 64 000 зелени морски костенурки, които се готвят да излязат на брега. Кой ги преброил? Не знам, така, така пише. Много. Ама те ми приличат на водните... Според мен са поне 66 000. На Моне или Мане. Готвят се да излязат на брега, за да могат да снесат своите яйца. Знаете, зелените морски костенурки, въпреки че се опождат в самата вода, излизат на брега, където свиват гнезда, в които снасят своите яйца. В пясъка ги заравят, да. Да, толкова като гнездо се получи. Да. Стига, бе. Това е... Австралия е голяма красота, не, много екзотична държава. Много цялата красиво, вода е полно. Да, да, да. Ето крайбрежието, в средата няма нищо. Да. Крайбрежието, да. Изключително впечатляващо. Добре, оставаме във водата тогава. Добре. Не в Австралия. Костенурки нинджа. Черно море, след това къде беше... Куинсленд, пак Австралия. Така, след това отново в Австралия, сега пак във вода някакъв. Сега във вода, защото искам да ви покажа един воден перформанс, така да кажем, тази модерна дума. Вижте. Да има артистите. Ето ги, артистите са белуги, заедно с... предполагам, че това е увеселителен парк, заедно с двама мъже, които танцуват така красиво с тях. Отстрани там се вижда, че гледат, има хора, които се наслаждават на това подводно шоу, но е много красиво. Впечатляващо животно е белугата. Аз съм я виждал само в аквариум, но наистина е много красиво и много особено. Да. Такова гледам. Абе, на Гала. Да. Така, като не гледаш... Симетричен ли съм? Трябва да измерим. Злато сечение. Да, да видя само нещо. Така. Да. Симетричен. Чай малко. Да, извинявай. Да. Малко леко, това око трябва да се отрежем, ми се струва. Много малка корекция. Ето от това око нещо стърчи. Знаех си, че се разминавам с красотата. Обаче аз знам към кого да се обърна. А, така. Веднага се обръщам към доктор Енчев, с което ви предлагаме едно видео, а после ще се възползвам от неговите услуги. Доктор Енчев, моля. Сега по време на пандемията хората подлагат ли се на такива интервенции или ги е страх? По време на пандемията имаме много желаещи за извършване на естетични корекции и на пластични операции. Най-вероятно това се дължеше на факта, че те намериха свободното време, което друг път не могат да отделят. Именно за това аз и моят екип решихме да не оперираме по време на тази карантинна ситуация. Първо, защото не искаме да подлагаме на риск нашите пациенти. Второ, че консумативите, които в началото бяха много трудно достъпни, и антибиотиците, през този период имаше нужда от тях в други сектори на медицината и ние трябваше да бъдем коректни към нашите колеги. А какво мислиш, жените или мъжете остаряват по-красиво? Скоро четах една мисъл, много ми хареса. Мъжете остаряват по-красиво, но жените остаряват по-дълго. Това е така. Дали остаряват мъжете или жените по-красиво, това е спорен въпрос и има много фактори, които го определят. На първо място е генетичният фактор. След това начин на хранене, злоупотреба с тютюн, алкохол, стреса, не на последно място. Едно е сигурно, според мен, че както и да остарява някой, пластичната хирургия и естетичната хирургия се е намесила много сериозно в този процес и може да промени много живота на хората именно в този аспект. Кой от двата пола се страхува повече от напредването на годините? Жените имат този страх, който е необясним за мен и то от много, много ранна възраст започва. Но когато се прояви при мъжете, тогава вече е в цялата си фаза и във всички настроения. Когато започне мъж да си прави естетични корекции, той не пропуска нито едно. Липосукция, ринопластика, отопластика, клепачи, фейслифт, всичко. Докато жените имат конкретни мнения. Идват и казват, аз искам това. Мъжете казват, докторе, ти какво мислиш, че трябва да направя? Те не знаят какво искат, но искат промяна. Ако трябва да избирам, бих предпочел жени пациентки. Кое е най-странното нестандартно желание, което си получавал? Интересно, но не беше от клиентка, а беше от клиент. То наистина беше много странно. На мен ми отне време, докато се съгласи да извърша тази операция. Дойде при мен пациент, който учеше право
интелигентно момче от много интелигентно семейство, интересен като персонаж и пожела да си направи раздвояване на езика, така наречения змийски език. Първи момент, като го чух, помислих, че не разбирам добре какво иска да направим. След дълга борба с себе си, говорих с родителите, те ми дадаха писмено съгласие. Направихме тази интервенция. След една година ми се обади и каза, че искал наново да си възвърне предишния език, тъй като имал затруднения с храненето. Ако сега трябваше да го направя, не бих го направил. Имаме една интересна статистика, която сме направили в нашата клиника. Това е вид операции по зодиакалните знаци. А освен това, имаме и кои зодии най-често се оперират. Не знам дали ще оцели някой от вас. Най-често оперираните са от зодия Рак и те най-често си правят ринопластика и оголемяване на бюст. Следващите в статистиката са по честота Телците, които най-често си правят също ринопластика и отопластика, това е операция на уши. Водолеите, оголемяване на бюст, а най-малко на операции се подлагат козирозите и везните. Най-малко. Значи ние сме пак центъра. Нещо не съм в тая група за раците. Какво казвате? Нищо не казахме. Вие си се харесвате, какво ние нямаме нужда. Нито оголемяваме, нито намаляваме. Да. Между другото, аз много ми беше интересно да го слушам, най-вече по отношение на интереса, така да го нарека, на мъжете към разкрасителни процедури и пластична хирургия. Защото психолозите вече дори са въвели термин за този проблем. Оказва се, той наистина, той разбира се, има много повече наблюдение, че страшно много мъже, процентно няма официална статистика, но вече от близо 20 години се подлагат на абсолютно всякакви така трансформации визуални. И даже прочетох, че в момента много модерно било операция на устата, като специално за мъж, горната устна да бъде по-тънка от долната, което било много холивудско. И да ви кажа, психолозите вече говорят за има термин. Синдром на Адонис. Адонис, или красавица, в когото Афродита се влюби, пък пострада, защото трябваше да мъжи си Адоса, той умря човека. Ма добре, че Зевс го връща от време на време. Става дума, да, не човека, Бога. Правилно. Въпросът е, че те обясняват тези психолози, че се получава буквално феминизация на мъжкия пол. Но твърдят и нещо друго. Че, примерно при жената, ако се изкачи до определено ниво в йерархията, станала е вече важен началник, да речем, в една компания. Да. И оттам датък нямало толкова голямо значение как изглежда. Докато за мъжа било изключително важно през цялото кариерно развитие и с напредването на годините да изглежда добре. Това е много странно. Примерно се сещам за някои такива примери. Не си спомням точно да цитира правилно името, но имаше един човек, който отишъл и казал, вижте ме, той е с турбички под очите. Аз където и отида, те ми мислят за пияница, алкохолик. Аз не съм пил в живота си, да, но първоначалното впечатление, което имам, абе, ти май вчера пак си прекалил. Но вече можеш да си махнеш. Да, ето, можеш. Това е един вид, който може би е по някакъв начин оправдан. Но пък иначе за това, кой остарява повече мъжете или жените, в това отношение мисля... Да. По-красиво. В това отношение мисля, че не е справедливо, по принцип не е справедливо, защото сещаме се за тия прекрасни актьори, поостаряли малко. И, примерно, никой не си спомня, никой не е снимал Бриджит Бардо в сегашното състояние. Всички си спомнят това бижу, което беше 50-те, 60-те години и филмите. За съжаление, точно така мъжете остаряват по-устойчиво, може би трябва да кажем, защото кожата е много по-твърда, много по-плътна, по-трудно. Мисленето се казва, че да, сваляло е един, да. Постоянно, да. Който правите. Факт, но ти като казваш за този човек с турбичките, аз съм на мнение, че доста често има причини хората да прибягват към услугите на доктор Енчев и колегите му и те са отвъд суетата. Причини. Мога да го кажа с сигурност покрай пълна промяна предаването, което правихме преди години. Голям процент от хората, които участваха и си направиха козметични за повечето от страни, които гледат хора операции, които ги разкрасиха, бяха по дълбоки, сериозни психологически причини. Съвсем не само за от суета и защото мъжа и казва, абе, малки си ти гърдите или направи си такива устни, защото си му дар. Не, разбира се, че и мъжете, и жени трябва да изглеждат добре, но тук говорим вече за пристрастяване и за фиксация. Ето, доктора казва, че мъжете, за колкото и странно да звучи, ние отиваме при него и казваме, доктор е всичко. Да, и липосъкция, уши, нос, гърло. Тук
нещо, защото в България от пластичната хирургия така понабра скорост, може би последните 20 години. Или плюс-минус, да. И съответно към пластичните хирурзи оставяме тези вманиачавания с нон-стоп инжектиране, оголемяване и така нататък. Но като че ли все още няма изградена култура в поддържането. Ако ти на еди колко си години се сетиш, че вече трябва да правиш всичко, тогава е по-трудно. Ако ти от 20 годишен живееш с идеята, че искаш да се храниш правилно, да спортуваш, да не прекаляваш с там всичките неща, които изброи доктор Енчев, тогава нещата могат да стават много по-плавни и по-естествени. И въпреки това, аз познавам хора, които прекрасно изглеждат, и спортуват, и се хранят, и така нататък. Обаче гледат там някакъв образ и казват, искам да, да заприличам на този нови, човек. Нови неща, модерни. Аз сега се сещам за Джулиана Гани. Джулка, поздравявам те, ако гледаш, която винаги ми е била много симпатична, а тя се намира нещо, което иска да промени в себе си и казва, това си е моя работа, което е абсолютно така. Аз искам да изглеждам по този начин, това, какво ще направя, аз решавам и казвам го, защото тя открито говори за тези неща. Сега си е качила една нова корекция, която си е направила, вдигнала си е, ето така, веждите, лисичи очи, процедурата нова, аз не знаех, не бях чувала за нея, тя си се харесва. На нея е интересно, иска да изглежда по този начин. Аз намирам достатъчно красива и без тази корекция. Това е въпросното пристрастяване, за което Криси обясни по-рано, защото ти винаги ще намериш нещо неперфектно в себе си. Това си е човешка природа. Дори най-хубавото да ти направят, ти след време няма да го харесваш. Една наша позната с Криси, която имаше прекрасни естествени зъби. И ако си спомняш, бяхме заедно, като ох, трябва да си сложи ни фасети. Защо бе, жена, виж какви хубави? Много е модерно. Така, тук има една тема много интересна, която той накрая тази история с езика. Защото пластичните хирурзи наистина са изправени пред огромни дилеми. Защото искат безумни неща от тях. И ето той сега казва, не бих направил тази операция за разделяне. Да, тук идва въпрос за етиката, идва въпрос за модата, която също е циклична. Как сега е модерно така, след 10 години е модерно така. После почвам да си вадим. Има обаче безумни неща, които са необратими. Аз се сещам по повод това разделяне на езика. Също е необратимо, според мен, не знам. Явно може, той каза, че го е възстановил. Сигурно няма проблем, но има такива неща, като това с татуировките. Остави по тялото, нали, има хора, които склерите си татуират и правят черни. Виждаш само едно черно вътре око, което вече е необратимо. Има такива неща, които. Нека да говорим за красота. Да. Добре, нека да подканихме нашите зрители. Подканихме хората, които ни гледат, да се включат в дискусията дали жените или мъжете остаряват по-красиво и да видим какво са ни казали. Първо, един от първите коментари, които бяхме получили. Остаряваш красиво, ако се чувстваш така. Не е до пол, а до усещане. Всяка възраст носи промени в телата и лицата ни. Ако ние се харесваме, той и другите ни смятат за красиви. На мен ми харесва и се съгласявам до известна степен с този коментар. Пък аз толкова се харесвам, пък гледайте колко много не. Но какво да правиш? Така, Галя Георгиева ни пише. На мъжете възрастта и мотива, брадата и тук, там побелелите коси са секси. За щастие, естетичната медицина и дерматологията са напреднали и вече лесно се заличават следите на времето от лицето на жените. Юли, ти си намесен в един коментар, който съм подготвила. Той винаги е намесен. Да, сега ще го видиш. Така, жените, защото се подлагат на много повече процедури, за да изглеждат по-млади, много повече се грижат за кожата си от мъжете. Ето нещо обратно на това, което си обсъждахме тук. Юли, къде си ти? Не мога да те намеря. Дано да са жените, сигурно се надявам да остарея с прекрасна жена до мен, както и до сега. Любов. Да. Ще ми се да кажа жените, разбираемо, защото дамата, т.е. коментарът е написан от жена, но все по-често срещам красиво устаряващи мъже. Приятно е, пък ние ще дързаем. И вижте сега забавен факт на деня. В Бразилия днес празнуват денят на любовниците. Да. Бразилска му работа. Кучетата остаряват най-красиво, мъжете... А, ето го. Мъжете са толкова красиви, прошарени, като Юли. Юли, ти... Трябва ти Инстаграм. Със сигурност, мъжете, вземете най-големия пример за мен, Юлиан Вергов. Колкото повече време минава, толкова по-секси става. Ами има нещо вярно. Еми секси. Така, красотата от женски род и няма възраст. Това е някой цитат. Да, цитат. Мъдра книга.
Няма разлика мъже и жени, зависи колко добре се поддържа човек, хранене, козметика, спорт. Аз на 44 се харесвам 100 пъти повече, отколкото на 24. Абсолютно. Има нещо друго, което аз съм забелязал, така се поставяйки мъжете в Германия, в Берлин и мъжете тук. Тук много по-рядко ще срещнеш мъж след 40, който спортува. Не говоря да ходи в фитнес, да спортува много, много, много по-рядко. Наистина много по-рядко. Мисля, че масово спортуват вече и българите. Добре, добре. Моите наблюдения са такива, съпоставяйки ги с Германия. И съответно, остаряването някак си при нас е свързано, като кажеш един мъж на достолетна възраст, в повечето случаи е с корем, в повечето случаи косата, нали, е поопадала и съответно това не може да бъде красиво устаряване. Да, естествено вътрешното усещане, да, естествено това какво носиш се изписва на лицето ти. Аз вярвам в това нещо. Аз пък да ти кажа, Илиана, напоследики, това е много положително. Забелязвам и така хора, които са преминали 40 години, вече на по-зряла възраст, които полагат разумни усилия за добър външен вид. И не мисля, че така можем да ги определим, че са дебелаци с всички метри. Между косата и корема няма общо, защото косата е нещо, което не зависи от теб. Докато корена, все пак, корема би могъл да... Хората биха могли да се погрижат, да не... Именно, зависи от теб. Да се погрижиш, Юли. Ние сме говорили за тази... Значи и коса можеш да присъдиш, и корем можеш да си присъдиш. Всичко можеш. Корем да си присъдиш. Казвам го... Да, да, да. Добре, а как се поддържа форма най-добре? Станци. Оу. Вярно е. Спокойно, спокойно, спокойно. Знам, знам, знам. Не, един папагал ще танцува. Мисля, буквално папагал. Чуйте сега. О-хо. Той има различен танц на всяка мелодия. В ритъм е обаче, усеща музиката. Браво, браво. Доста ритмичен папагал. Някои хора не могат дори така. Да. О, Валсов. Да, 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 гледай. Забелязали как крилото леко повдигна. А, стига, бе. Този папагал наистина има повече чувство за ритъм от много хора, поне от мен, според мен. Поне от мен има по-добро чувство. Това не трябва. Добре, това... Добре, че сега се пусна, защото ако беше пуснат след нашия танц с Бионсе, като Бионсе, щяхме да станем да сам. Но, колеги, има нещо притеснително, което искам да ви споделя. Значи, наблюдава се тенденция за смяната на значението на някои думи и изрази последно време. Не. Ако трябва да ви попитам да речем, какво означава за вас, примерно, кучешки живот? Еми, жалък живот, уличен живот. Кучешкият живот не е това, което беше. Моля, вижте това видео. Ето кучешки живот. Кучето на семейство Бекъм има треньор за 40 000 паунда на месец. Значи, не е толкова лош този кучешки живот. Това да не биде тяхното, Веранди. На Бекъмови. Не, друго щастливо куче. Погледни какво нещо е. Пълен релакс от всякъде. Разплуто. Наслаждаваш се на слънцето. Това може би е майско слънце, като гледам. Не е юнско, защото юнското го няма. Е, не, просто е фантастичен. Палми, просто е фантастичен. О, повече от фантастичен. Но вие продължавате да не знаете какво е ефект на Мандела, нали? Не. Абе, нещо е свързано с тебе, Гала. Не, сега не, ако е с мене, съвсем свеже е положението. Не, не, не. Не, пътешествие в Южна Африка, не. Вижте сега. Или си извънземни. Свързано е с гостя ни днес, който ще ни каже, ама айде вижте сега, кой е той? Здравей, Гарон. Ей, здравей, деколовище. След малко по стара традиция влизам в студиото и заедно ще разберем доколко прилича на шизофрения Мандела ефект, доколко се държи като Мандела ефект и доколко е много по-откачено. След малко ще се изпитваме кой от коя реалност е. Вики Малси, Марити Ранти, Си Трипи от Междузвезди, да имал ли някога въобще Сребърен крак и много други примерчета. Психолозите обаче имат потници. Психолозите не са това, което бяха. Ама той се променил много бе физически. Виждаш ли, не се поддържали мъжете. Удивителен, да. Не се поддържали.
и пише и книги, освен че е психолог, и какво ли не, и ефект на Мандел, знае какво е. Никой от нас не знае. Не, не знае. Едина е лек. Знам, че сега като обявя реклама, ще вземете телефоните и веднага ще почнете да четете какво е ефект на Мандел. Оставете на него да ни разкаже. Някой преди това започне. Да, интересно и по-добре. Някой започне къде. Because it's all the same.